Evet Deborah. Son öğretirim. İnsanlığa muhtacım. Причината, по която и по която да съм толкова тъжен, е просто, че не знам. Не знам за какво съм тъжен, затова съм тъжен. Пишете долу в коментарите как да разреша това, понеже ми е много гадно. И много неприятно в същото време. Да. Долу в коментарите пишете защо съм тъжен и ще ви ги лайкна със сърце. Да, това беше всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк. Абонирайте за канала.